Абе, тук нещо мозъките ще да се събирам вече, защото аз да питам момчета само нещо. Кои са тези деца тук? Аз, защото казаха, че в казиното ще има морските, ще се събираме, бе. Капиталите. Капиталите старите, бе? Състезание по скейтборд. Тук не е казиното. На флората се налага. Аз извинявам се много, ще остава. Ти ли си ли аз съм човек? На борката от другия път знам, да чакам вече. Който ли? Скейтборд. Ще битко, той караше на време. Чакай малко. Той е много точен да желая, че да не се каши. Мое едно време сам си го правих обаче. Малко да връхна малко. Мога ли? Ама аз, чакай. Той чичото нитко може. Може. Чакай сега. Чакай само да не ударя децата. Чакай. Всичко да рече. Това за сърце. Чакай. Те сега ще обвинят нас, че сме му направили нещо. Трябва да му помогнем. Ще го дигна, чакай. Така, първата грешка. Когато някой падне на земята, не го местим. И много важно е първо да видим дали сме в безопасна обстановка. Дали около нас няма коли, няма пожар, няма земетресение, нещо, което застрашава нашия живот. Тоест, първо, вашата безопасност е най-важна. В случая пациента не се мести. Какво ще направим? Сега ще разберем. Щрак! Ехо. Чуди! Бързо! Ще се обадя на кмета. Щрак! На кой се обаждаме? На кмета ли се обаждаме, като имаме спешни случаи? Така, обаждаме се на бърза помощ. 112. Браво. И много е важно, като звъним на 112, да кажем кои сме, какво се е случило и къде се е случило. Това са трите въпроса, които трябва да се отговорим и да ги предадем на бърза помощ. Кои сме, какво се е случило, къде се е случило. Щрак! Май не трябваше на кмета. Как беше номера? 112? Да. Ало, здравейте. Ясен се казвам, да. Тук сме в парка до флората, до флората. Един човек припадна. Какво му стана? Хвана се за гърдите и падна по гръб. Какво? Да проверя дали диша, така ли? Добре, момент. Щрак! Сега поставяме телефона на високоговорител до главата на пострадалия. Защото бърза помощ може да ни дава указания какво да правим. Ако ние не знаем случайно, бърза помощ също може да ни помага в това, да ни напътства какво да правим. Щрак! Не дишам. Чай, ще го духна в ухото, ще се свести. Щрак! В ухото ли трябва да наплатим? Точно така. Щрак! Не в ухото. Аз съм гледал в TikTok как се прави с Саша. Да. Ти застани тук. Аз заставам тук. Аз му натискам гърдите, ти му натискай корема, тая по-мирно. Щрак! Това правилно ли е? Не. Знаете ли какво трябва да направим? Къде трябва да сложим ръцете? Значи ръцете е много важно да се изключат в пръстите, да се изпълнат в лактите, да седнем близо до пострадания и в областта на гърдите, в средната част на гърдите пост, с изпълнати ръце да проведем притискане. Притискането трябва да е по цялото тяло, защото така ще има повече сила и няма да се измори. Ако го правим така, много бързо ще се измори, защото процесът е доста труден. Затова с цялото тяло трябва да провеждаме натиск. Натискът трябва да бъде около 5-6 см, т.е. 5 см дълбочина. Ето това разстояние, което притискаме, трябва да бъде около 5 см и около 100-120 пъти в минута. Т.е. горе-долу на една секунда по 2 пъти. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8. Друго, което трябва да запомним. На 30 притискания правим 2 вдухвания. Тоест 30 пъти притискане, 2 пъти вдухване. Как да видим сега? Трак! А май не беше така. Чакай, ще пробвам друг начин. Май тук. 30. Штрак. Сега, когато вдухваме, трябва предпаем да задушим носовете с ръката, да повдигнем вратичката. По този начин дихателните пътища се освобождават и когато вдухнем, по този начин въздуха ще достигне до двете дробове. Тоест запушваме носето, вдигнем вратичката и правим 2 вдухвания. След това 30 притискане. 1, 2, 3. После пак 2 вдихвания. Ако сте двама, както са в случая, може да се сменяте. Понеже процесът е много труден, така че на всеки 3-4 минути може да се сменяте с другачко, с което не сте станали свидетели на това събитие. Штрак! Остава. 30 работи. Не знам, сега ще видим. 30. Чува. Май го съборихме. Господин. Добре, извинете, действам, добре. Добре сте, господин. Добре съм, не помня. Вие ми спасихте живота. Браво. Браво. Хубаво ти ви пожелаваме. Тя все пак ще дойде линейката да ви пригледа, може да седнете тук да изчакате. Ще чакам тук. Ти снима ли тук, поне бе, брат? Не, някой трябваше да снима за TikTok, да се качи после за TikTok. Нищо, поне помогна на човека. Браво!